Sta partiti YouTube съм шефа Плей. Днес цъкаме Майнкрафт. Това ми е втори клип. Пак влазим тук вътре. Сега си играем ми. Добре, се видим през деня. Ето ме. Така. Спай се хубаво. Аз съм против да играм. Опа, пас. Кажете, кое е папука ми? Съм шефа Плей. Съм търкат. Съм малко какво ме. Откъде да знам? Нещо купуват билети. Баба ми И ще каза. се върнете. Баба ми ме пита дали мама и ти са пипи. Че съм при тая бабичката, панота баба. Кога не питаш? Добре, да опирам. Камъка. Стефко, имаш ли паролата на Войко? Не, то без парол. А? Коя? Аз Wi-Fi? свързан тук. Трябва да си включил интернет. Няма да тръгваме. Те ми е къщата. Те ми е къщата. За 30. Това както винаги е нормално за мен, защото не е някъде игра нещо Майнкрафт. Ще стигам на място и после го забравям къде е. Това е тъп. Ще ми ничи още моето ми е къщата. Моята къщурка е тук. Ще ми дава. Корча спанам да. Де ми това бе? Тръс. Заваля ли са? Да си намаля звука. Ще ме дразни. Виж. Как може да се заваля? Оф, мангасарска работа. Кой е създал Майнкрафт? Е, пичага му валението тъп. Да не създал валение. Чупиме то чест. Съндък, ако някой не знае. О мага! О мага! Какво има тук? О мага! Аз плънеме. Щастен тарикат. Точно така да аз съм тарикат с една каска. Никой не мога пар. Никой не мога. Зама съм тарикат. Взимам си тук гепа. Вземем папечките тук. Вземем папечка на човек. Аз съм тарикат гепа. И по-време какво вземем. Да вземем една железна такова под циганите. Бираме желязо. И тръгнем на кой?
Ай, обереме малко тук. Тук малко да си обереме това. Да на кой му това? Страшно тиката това, колко ми не трябва. Аз се умитам, бе. Аз се умитам да виждам тук да го чака. Съм от Майнкрафт човек. Ето тук мисля. Преди това съм се. Ето къде. Май съм Майнкрафт. Привет, Тома. Моля, аз да не прекалявам да игра 6 минути. Защо? Малко. Наберем тук. Да чупим някой джамп иска. Чупим джампата. Ако някой го изкупира, не знам какво съм яко. Така. Help me. Свърз. Тук честчето ми къде ето. Имам ябълки, я да ям. Ще съм малко гладен. Прям ябълките. Първо. Съм сняг. Така. Ето. Мисля, че до тук привършвам клипа. Тук вижте нещо. Тук. Добре. Други път е тук се спална, ако нещо съм изгрешила. Или го влезем съм баци. Айде, чао, чао. Всичко хубаво. Чао.